Здравейте отново. Днес няколко минутки общи разсъждения за биткоин и Етериум. Двата проекта, които може да се каже, че са първите в списъка, когато се правим криптопортфолио. За мен биткоин трябва да е най-голям процент, независимо от ситуацията. На второ място веднага едни гърди пред всички други криптопроекти идва Етериум. Откъде да започнем? Преди малко. Поснах една анкета в YouTube. Според вас, възможно ли е Етериум да падне отново до нива от 0.02-0.03 биткоина в следващите една-две години? И отговорите са 50 на 50. След малко може да видим графиката. Аз ще си кажа моето мнение за биткоин и Етериум. Просто първото, което ми идва на ум. Като напълно разбирам, че има хора, които са фенове повече на биткоин, други, които са фенове на етериум. Според мен сме все още в много ранна фаза на криптовалутите. Според мен те ще променят не само парите, за мен това е най-важното и основно. И естествено, моя лидер там е биткоин. Но целият интернет може да очакваме да е различен в следващите години. И да промени отново всички индустрии, както предния интернет направи. В началото, първите 10 години на интернет, ние сме нямали визията, че Facebook, Google, YouTube, всички тези компании и приложения, които ползваме в момента, са възможни не сме знае, знаели колко бързо ще или дали въобще ще е възможно да има лайв стриминг. Телевизиите не са осъзнавали, че интернет ще ги надмине. Има твърдения, например, че ксерокса може да е по-ценен от интернет или нещо подобно от този род. Така че напълно възможно е в момента все още кила на криптовалутите да не е измислен и ние все още да не можем да се представим какво е възможно с тях. Може да се представим, че са възможни като пари, че може да имаме някакъв тип децентрализирана търговия, че може да имаме NFT-та, различни такива токени, които да не са взаимозаменяеми. Но е възможно да има, пак казвам, нови неща или да имаме нов интернет, който пак да промени всички компании. Да промени света около нас. Ако гледаме от гледна точка на парите, разделяне на парите от държавата, което за мен е най-интересната част за сега в криптовалутите, за мен е изцяло лидер тук е биткоин, заради това, че е напълно неутрален, заради това, че е суровина дигитална, и е като водата, като въздуха. Няма значение дали си богат или беден, няма значение дали си черен или бял или жълт, няма значение дали си привилегирован с хубав паспорт в Штатите или си в Конго. Биткоин възприема всеки дали е човек или машина, дори защото и машините ще използват според мен биткоин в бъдеще, ги възприема абсолютно еднакво, абсолютно неутрален. Няма значение дали си политик, бедняк, просяк, дали съдебната система по някакъв начин казва, че ти си прав или крив, дали си престъпник или не, биткоин е неутрален. По начин, по който нито една друга криптовалута не може да го стигне. Етериум на този етап също е, но разликата е, че биткоин е лесно предвидим години, десетки години, сто години напред, като знаем, че основните му правила са решени вече. Говорил съм в други видеа. Най-лесната съпоставка е с играта на шах. Имаме правила, които са общо приети по света. Ако някой промени правилата и иска повече квадратчета или различна фигура на шаха, той се създава вече негов си шах и оттам нататък може да търси хора, които да играят тази нова игра. Но повечето Network ефекта за сега ще избере сега с шах. Колкото повече хора играят тази игра, толкова по-трудни стават промените. Колкото повече хора ползват биткоин, а те вече са стотици милиони, толкова по-трудно ще стават промените. Кой, колкото биткоини има, няма власт върху промяна на правилата. Правилата не са променени до сега и с времето ще ставане все по-трудно да се променят. Това друго, което може да се каже за биткоин, е, че създаването му никога няма да се повтори. Никога за втори път няма да открием дигиталната ограниченост. Никога за втори път няма как две години. Да се търгува нещо, което е дигитално ограничено без никаква стойност, само е експериментално да се прехвърлят койни от хора, които просто им е интересна тази технология. Голяма част от тях изобщо не са подозирали колко сериозни са нещата. И постепенно, напълно, натурално да тръгнем от центове през долари, за да стигнем до сега, където сме около половин трилион вече капитализация. И потенциала за бъдещето е абсолютно в трилиони, десетки, стотици, трилиони днешни долари. Бъдещите долари вече нямам представа, защото нулите с времето стават повече и повече. От към пари, за мен биткоин няма конкуренция. За да не се сменят правилата, имаме proof of work, доказателство за работа. Имаме използване на енергия, за да се защити от атаки, протокола, мрежата. Имаме халвинг или намаляне на инфлацията с наполовина на всеки 4 години. И абсолютно свободен пазар. Всеки по света може да участва, без да търси разрешение от някой да му позволи дали може да участва в мрежата, дали може да купае биткоини или не. Всеки цели да намери оптимално ефтината енергия, за да е конкурентен, и преценя в кой момент да си сменя вече копачките спрямо халвинг или не. Пак казвам, за да е конкурентен. Това защитава мрежата и това я прави непроменяема. Т.е. тези, които го копаят, могат да нямат никакъв биткоин. Те защитават мрежата и нямат власт да променят правилата. Правилата до голяма степен се променят. Най-вече са важни тези, които имат full нот, тези, които имат пълния блокчейн, което е напълно лесно за всеки, на един обикновен лаптоп, да дръпне целият блокчейн на биткоин, който вече не знам към 500 гигабайта е, нещо подобно, може би повече. И ако има промяна, той трябва да смени клиента, трябва да смени вече с новите правила. Може да нямате никакъв биткоин и вие сте еднакво важни с Майкъл Сейлър, който има над 100 000 биткоина. И за мен това е изключително важно и честно. Имаме Proof of Work. В бъдеще, ако гледаме много дългосрочно напред, десетки години, всеки, който иска повече биткоини, трябва доказателство за работа. Трябва да е полезен, трябва да създаде нещо ценно за другите хора, и напълно на базата не на насилие, както в момента се свият валутите, защото те насилствено се дават на населението, особено от някои държави насилствено са прокарани пък други държави да търгуват в валута на по-силната държава. Тук напълно без насилие трябва да се създаде нещо, за да имаш повече биткоини. За да вземеш доброволно от другия срещу тебе, като му дадеш някакъв продукт или услуга, той да ти даде неговия биткоин. Това е Proof of Work. При Ethereum минаваме, имаме Proof of Stake. Имахме Proof of Work в началото, като никой не пита тези с видеокартите дали искат да минат на Proof of Stake. Още от началото се е заложено, че в даден момент проекта, за да скелне, за да не ползва толкова енергия, за да има възможност на повече транзакции в секунда, че ще мине върху Proof of Stake. Тук сигурността на мрежата не е на базата на енергия вече и на хардуер. Пак участва хардуер, но не е за копаене, който използва енергия. Имаме стейкване. Хората, които имат най-много етери, ги заключват. Това по някакъв начин гарантира сигурността на мрежата и получават лихва. Тук обаче нямаме както при биткоин в началото, период на години, в които етериум да няма цена и напълно натурално да стане ценообразуването, а имаме предварително раздадени монети, което прави проекта много по-централизиран. Голям процент от етерите е 50-60-70, не знам сега с инфлацията точно колко е, но огромно количество етери без никакво ограничение. В началото примерно 1000 етера са били около 1 биткоин. И имаме благодарение на Proof of Stake и на това, че тези в началото, които са се раздали повече етери, те имат властта в момента да правят промени. Имаме няколко пъти промяна в кода. В случая сега етериум е дефлационен и богатите на етер на етери хора или компании могат да стейкват и по този начин централизират все повече проекта. Имаме дефлация, Тоест не се увеличава количеството на Етериум и имаме лихва от 5%, да кажем. За мен това нещо чупи този проект, за да по някакъв начин да се казва, че е пари в бъдеще, защото се получава така, че богатите стават по-богати, те имат властта да правят промени върху протокола и са ги правили тези промени. Ако мине период от. 13-14 години, както при биткоин, нямаме основни промени, които са примерно, че имаме 21 милиона биткоина. Ако мине 10 години такъв период, да, бих приел до някъде, че Етериум почва да става вече по-неутрален, по-децентрализиран, но до тогава, тъй като се правят и са правени вече основни промени, връщане блокчейна назад с Етериум и Етериум Класик, което показва някаква централизация. Не е неутрално. Не е когато някой сбърка нещо, да си поеме загубите, както е в капитализма, например, а е като фият системата. Връщаме назад, изтъркваме загубите на някой и той си връща етерите обратно. За мен етериум пренася фият системата в дигитален вариант. Proof of stake е щупен, и идеологически не ми допада като пари. И за бъдеще аз очаквам етериум да да се централизира повече, по-лесно да бъде хванат от държава или други хора, които в момента имат повече власт и пари. И не ми допада. Това е откъм пари. Ако гледаме на етериум като малко по-централизирана криптовалута, като компания, като интернет компания, която пък не е напълно централизирана. И пак се върнем на момента, в който казах, че може все още килорапа на криптовалутите да не е измислен. Имаме гейминг, имаме страшно много индустрии, които ще са по един или друг начин свързани с блокчейн. Ако всички тези, а то наистина се експози от иновации, които стават върху етериум, защото не може да се експериментира лесно върху биткоин, за сега, с времето може и да може. Ако имаме някакъв киларап на етериум в следващите години, които в момента като човечество все още нямаме визията, че е възможен, но някой предприемач с такава визия го измисли, може етериум да стане доста ценен. Може да има такива мрежови ефекти, които трудно да се разбият от тук нататък и да се остане за в бъдеще. Но е много трудно предвидимо цялото това нещо, защото иновациите лека по лека, по-бавно, но се случват и при биткоин. Друго през какво исках да мина... За мен биткоин остава много по-сигурен залог. Защото вече може да се каже, че той не е експеримент. Върху него ще се изгражда отново екосистема, върху която ще предлага, например, децентрализирана търговия. Много по-бавно става това, но много по-стабилна е основата, върху която се гради. И истински богатите хора по света, тъй като е неутр... напълно неутрален, тъй като никоя държава не може да се възползва от него, освен ако не купи голямо количество предварително, и пак няма да може да се възползва, примерно да има лихва на тези, на... На тези биткоини после, най-големите пари, според мен, заради сигурността и спокойствието ще изберат биткоин. Аз в дългосрочен период от време напред това се е пак чисто спекулация. Няма как да знам дали ще е така, няма как да знам дали ще съм прав, общи разсъждения се правя в момента. Аз си мисля, че всичко, всеки криптопроект и всичко останало ще става с времето по-ефтино към биткоин, в достатъчно дълъг период от напред. Може няколко цикъла, криптоцикъла, даден криптопроект да е по-силен, но тъй като биткоин. Според мен те първа ще яде капитализацията на злато, на благородни метали, на фиат валути, на облигации, на монетарния премиум, премиум, на недвижимото имущество и всяко друго нещо, което играе ролята на съхранение на стоеност в момента. Той има потенциала да е стотици трилиони долари днешни пари. Бъдещи пари нямам представа, защото не знам колко трилиона ще напечата напечатат централните банки. Но за днешни пари биткоин е като черна дупка, която ще смуче стойност. Не знам дали е възможно да имаме други проекти в крипто, които да задържат сега, сегашния си процентна доминация спрямо тази черна дупка, която виждам, че е биткоин за бъдеще. Ако биткоин стане примерно 100 трилиона долара, не виждам етериум да е 50 трилиона. Виждам го да остане доста назад. Но няма как да знаем. Именно заради това, което казах преди малко, че не знаем колко индустрии и може да промени, колко мрежови ефекти може да събере, дали някакъв килорап няма да се измисли върху него, дали пък в даден момент наистина ще спрат девелоперите там да променят правилата. Може само да гледаме с интерес какво предстои в следващите години. Според мен и двете и двата проекта е смислено да са не в портфолиото. Биткоин за мен, както казах, е сигурен залог, почти, ако има нещо сигурно на този свят. Етериум, доста по-рисков, не знаем дали въобще ще успее. Етериум може и да се провали в следващите 10, 20, 30 години. Ако иновациите върху биткоин продължат и се изгради една екосистема, където именно биткоин, както много примерно специалисти в тази тема, както Джак Торси, например, изцяло е фокусиран върху биткоин и гради върху него. Не го интересува изобщо етериум. Както и много други хора, според мен, които са изключително интелигентни, те са насочени изцяло към биткоин. И етериум не представлява интерес за тях. Ако видим пак е чисто натурално по света, как се раждат такива комюнитета в отделни острови, в малки държави. Ня... Навсякъде е биткоин бич, нямаме етериум бич. Абсолютният монетарен лидер за мен е биткоин и тук говорим за много трилиони капитализация. Етериум остава за мен една въпросителна, която е хубаво да нямаме твърдо мнение за нея. Да не казваме със сигурност ще се провали или със сигурност ще успее, и просто да следим и с времето да видим как се променя тази индустрия. Това е днес. Нямам представа дали подобни видеа са интересни. Може да пишете в коментарите. Моето мислене на базата на доста години следене на крипто относно биткоин и етериум. Каква им е разликата? Предимства и недостатъци? Набързо казах, че ще отворя и графиката. много трудно предвидим ме на мен. Сега по-скоро сме нещо като fair value, нито наценени, нито подценени. По-скоро бих казал, че сме малко наценени за цикъла, в който е биткоин и крипто в момента. Но много трудно да предвидим това нещо на къде ще отива. Пак завършвам с това видеото. Моето мислене е, че в достатъчно дълъг период от време, не една, две, три или два криптоцикъла от 8 години, а 10, 20, 30, 40, 50 години напред всичко ще става по-ефтино към биткоин. Всичко. Не виждам нещо, което в дълъг период от време да става по-ценно от биткоин. Чао и до скоро!